споделя с вас в този ден, че е прекрасно и много трудно да имаш брат. Когато бяхме малки, той много ме биеше. Но в същото време трябва да ви кажа, че много ме обичаше. Ама и аз го обичах. Винаги го криех, когато татко щеше да го бие. Само не казваш сега, така нататък. По някой път да и коладих сега. Няма как да ви изнудвала. Ето там се беше сам. Да. Виж, слушате или ще прекъсват? През всичките години, макар и малко по-далеч от мен, защото той много рано тръгна, се отдели от Варна и от нас, и от мен, но независимо от това, през всички тези години ми беше, няма да кажа като весто пример, но ми беше опора, беше човек, на който винаги мога да разчитам, беше човек и разбира се, не говорих много време и човек, който винаги ще разбере, ще помогне. Минаха трудни моменти през нас и хубави, разбира се, и трудни. Разбира се, че хубавото ще го запомним много повече. Заедно раснаха децата ни, защото са на една възраст. Заедно ходихме по курорти в миналото. Сега, макар и далеч, не пропускаме да се чуем поне един път в седмицата. Не пропускаме да споделим какво ни се е случило, да питаме за децата си. Искам да му кажа, че любовта ми към него няма граници. И макар да сме хора, които в крайна сметка не показваме много чувствата си навън, той за мен е нещо голямо, е нещо красиво. Желая му здраве, най-вече здраве. Бих искала наистина след много време пак да сме заедно. Пак след 60 години. Жив и здрав бъди. Много те обичам. На здраве!